Как проканати презентации, аз съм Мърдогълс. И тук след влога в дъжда ще направим нещо вътрешно. Какво има в чантата ми? След като разбрах, че и Джек Паунд го е правил, разбрах, че не е само за момичета, става и за момчета. Аз тук се крия момчешки работи, да седим малко, да видим. Тук отзад е това е снимка на старото ми куче Рена, което беше хъски. Като малка, само че я отрових. Не забравя за това. За така скучава чантата ми. Така отваряме и да видим какво крия. Крия Галватрон от половината Трансформърс армада. Той е наполовина от там. Аз го наричам Галватрон, няма на ръка. Друго крия. Оръдието му, което ще помоля дядо да го оправи, ако може. Ето така се слага. И краката и главата му се обръщат на Галватрон или как беше. Да. За да може да стреля оттам си научи на лицето. Крия лакдаун. Лакдаун. От Трансформърс 4 ера на изтребление. Ето го и него. Шап на Галватрон. Тук крия Мак. Откритие и също е ремаркето му. Ето му го и ремаркето. Така ще го сложим тук. Крия друго, играчка автобус. Крия и също така и Оптимус Прайм Трансформърс тъмната страна на Луната. И сега ще го видите като робот. Ето го и него, Оптимус Прайм от тъмната страна на Луната, екшън фигурка. Получих го преди 2-3 години в Малта. Като колети имах и Бъмбълби, обаче имам годил, обаче краката му паднаха. Крия още. Това ми е зарядното за таба, в случай, че батерията ми падне. А пък ако това си мислите, че е герда, ключа ми. За другата къща там. Моите слушалки на Optimus Prime. Така изглеждам с тях. Аз съм Optimus Prime, лидер на автоботите. Така слушалките ми. Да ги видите по-хубаво. Си ги забравям като дойде баба и дядо, обаче вече не. Играчка пистолет, което изглежда като истинско. Тук имам количка. Форд, а не, това е друг. Камаро. Крада! С стерео очи. И ето го Форд Мустанга ми Камаро. Форд Мустанг Камаро. Готине. И друго да им имам ли? Не, нямам. Това е чантата. И тук са нещата. Сега ще сложим краля Стриповидърс вътре. Вътре тук в ремаркето. Да се уверим, че няма нищо да поглеждаме, няма нищо. Ма то залепна. Ето тук краля. Слагаме го вътре. Затваряме. Слагаме Мак. И потегля. Аз всъщност нямам Макуин, това просто го имам камиона му. Мак.
Качвайте се в автобуса и да тръгваме. Ай, бързо, бързо, бързо. Ще те размина. Чао, чао. Ха-ха. Опа. Тази количка всъщност е на Evo G61, обаче забравих да ме я върна, хора. Не ме видите. Аз ще унищожа света. Сега ще получите заслужен. Чакай, Галатрон, аз още не съм за представя, ако гръмнеш камерата, ако ще стане. О, да, сега ще се върна. И тук ще чакам. Добре, ай, представя се. Давай, локдаун. Сърдието на Галватрон. Сърдието. Така сега ще го направя на кола. Ако не стане от първия път, направя мъничко, само го посмачкайте. Ако не стане още от първия път на кола, съвсем мъничко го посмачкайте. Значи клипчетата в момента ги снимам предварително, обаче ги пускам по-късно някои, защото например тия с дъжда и с това, той дъжда може да спре докато се прибира. Обаче все пак ми пишете как е времето при вас, как ви казах в другото ми клипче. Ето го и локдаун. Като Lamborghini. Lamborghini, като спрашата с мини в Балканите са ни дрънда. Това са ти зимей. Като това. Слушалките ми за ремото. И Галатрон праша. Идвам! Галватрон, струши ми камерата! Аз по да направя! Оправи се, не,